что быстрее каждый может играть, но наш тегрис на день, нам тут давно тем правил клип, и не проект клип за утром, по наверху, не мог время, и да, не как-то за пошлыми, да, показываем у грудинки, да. Първата е тази градина. Ето. Тя е много красива. Трябва да ви покажа малко от по-далеч. Ето. Да. Това растение е много хубаво. Това има мравка. Ако виждате. Малко ще увелича. Виждате ли мравката? Сигурно ние виждате. Да, ето и на градината. А втората градина е тази, която е с пътечка. Сега ще минем от... Ето това ми е кучето. Така да се пухча. Ето сега. Ето вижте, тук имаме още цветя. Вижте. Оп, сега ще минам тук. Ето и другите цветя. Да, сега ще пауза. Тук имаме една помпа, която с простова енгла справихме плаши, тук се постелихме гавлини, имахме нивея, сега дори ще ви го покажа, той е много хубав. И се пръскахме с вода. Ето, този лосьон. Да, трябваше и за да си направим плаш, примерно забавление, вместо да сме на истински плаш. Да се направим тук в село. Поселихме се хавли, ето играхме на топка и се пръскахме с пъпа. Това беше много забавно. И ядахме портокали, череши и сок. Кола, да? Ето. Това е другата градина, която имаме ягоди магданоз. Ето. Да. Другата градинка ето тази. Тук имаме сливи. Ето, да, на кокошарника. Тук, ето ня, другата, тя е много голяма. Ще ви покажа. Ето я, ако я виждате. Ако виждате нещо. Ето така. Това тук ни е тавана. Така ще се кача. Сега ще се види. Тук. Ето, вижте. Ще кача на другото. И тук. Так, вижте. Ето, ако ще е по-ясно градината. Ето, там. Там имаме люка. Ето ме голямото куче, което се казва Топчо. Ето. И да, това беше един път от мен. За нашата градина в село. И да, много съжалявам, че направих клип в село Устра на Панаира. Много съжалявам, но имаше и много хора мъши. И за това. Но и пак съжалявам, че направихме с Борислава Янкова този клип как да си направим плаж вместо на море или в село да се забавляваме. Както аз ми забравяхме, съпръскахме с помпата ми, топката, ядахме череши, портокали и кола. И да, това беше, много съжалявам. И да, това беше клипът от мен, да ме харесва, дайте палец нагоре, абонирайте се ме и пишете долу в коментарите. Довиждане, пак съжалявам.